Днес е 16-ти! Остават само 24 часа до екскурсията ми! Нямам никакво търпение! Трябва да стегна багажа бързо! Екскурзата с нашата е утре? Ще трябва да е от мен, ние срещам се с Зузи. Време и да си оправя куфара за екскурзата. Нищо, че съм само за един ден. Трябва да си взема дрехи за всеки един повод, защото не се знае дали ще вали, дали ще е слънчево. Така че нека взема повечко дрехи. Никому не са излишни. Блузка с ръкав. Да, още една блузка с ръкав. Тънкото ми яки, разбира се. Плей бутона ми. Омага, естествено, аз не се разделям с него. Учебник и тетрадка. Не. Учила? Разбира се. Дистанционно. Дали ще ми потрябва дистанционно? Да. Омага, забравя да си взема ножичка. Ух, добре, че си я приготвих. Като се замисля, май само един куфар няма да ми стигне. Мамо! Донеси още един куфар! За какво ми е куфар, като в тази малка раница мога да поверя един клин, две тениски, тези слушалки, тази будилка с вода. А не като принцеса Гери помъкнала 50 куфара за един ден. Ах, супер! Сега и асансьора не работи. Знаех си, че няма да успея само това куфара. Само още 10 етажа. Стига, бе, даже естенционно не работи. Не стига, че тя ме спузи. Право, Руди, да знаеш, че днес книга може да се видим, защото ти ме бъдат да спузи, знаеш. Ще събера поне 10 000 лайка. Систър, ела да ми снимаш. Оф, тато седмица пак ми моли за снимки. Това не е екскурсия, това е фотосесия. Идвам. Заслужена почивка. Ана Мария, идвай, време е за питник! Е, ти искам тъпите сандвичи! Мрази питници! Благодаря ви много за това гледане. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, дайте палец нагоре, оставете ми коментар и се абонирайте, ако все още не сте го направили. До скоро!